Приветстваме танцорите от фолклорна група Северняшко вдъхновение град Монтана. Това е тяхното първо участие в нашия фестивал и се надяваме да интересни да станат наши редовни участници. Фолклорната група при финансово-стопанската професионална гимназия Васил Левски Монтана е създадена по националната програма Заедно в изкуствата и спорта. Ръководител на групата е Ваня Райкова от школа по танци Канатица, град Монтана. Те ще ни покажат танца Северняшко вдъхновение. Само минутка, че имаме някакъв технически проблем. Северняшко вдъхновение ще видим малко по-късно заради технически ни проблеми. Извиняваме се, момичета. А сега ще видим Тропаница от Стара Загора с ръководители Ивайло и Житка Иванови. Весели и игриви, те заразяват с добро настроение всички, които ги гледат. Ще танцуват Странджанско хоро и Нашенско хоро. Аплодисменти за Тропаница!
Отново момичетата от Северняшко вдъхновение, град Монтана. Тяхната ръководителка Ваня Райкова и техния танц Северняшко вдъхновение. Аплодисменти! Thank you.
Следват клуб за народни хора Ситница, град Монтана. Фолклорен ансамбъл Ситница е създаден през 2015 година от хореографа Христо Иванов. През изминалите 9 години ансамбълът и клубът за народни хора към него са направили редица участия в страната и чужбина. Днес на пролетно хоро те са избрали да представят хората Ситновлашко хоро и шопска кипка от Чачак, Селско-шопско, Ситно-шопско хоро. Аплодисменти за тях!